Баба Марта е дошла с пълна кошница в ръка. Мартенички носи тя, бели, алени и червени, като кугли нагласени. Взела две игли от тежко, прежда от две бита взела. Баба Марта тази заран, Мартенички е изплела. Ето ти една за здраве, ето ти една за сила. Баба Марта на децата пролет не се подарила. Баба Марта бързала, Мартенички вързала, морави зелени, бели и червени. Първо на гората дали 103 стъпки и да дойдат всичките, щъркелите, птичките. Първият първец, коцар хубавец. После на градините, дацовче гиргините, и латинки алени, и божури шарени, ябълки да зреят, круши да жълтеят. Баба Марта върза на дечицата, Мартенички чудни, с весни и червени, да са ранобудни, да растат за смени. Мартенички бели, бели и червени, те как сте взели багите червени? Пролет, щом ви зърне, тука при децата, бързо тя ще върне птиците в гнездата, Мартенички бели, бели и червени. Вдигнах двете си ръчички, украсени с мартенички, и политнах като птичка, нека да ме видят всички. Баба Марта откъде ли? Пак намери 100 кадели. Как можа от те скадели да направи куп модели? Казват, има тя отмяна, внучка пъргава за смяна. Мартенички, дето върже, там се радва всичко бърже. Две писки очите заплетени, не завързана ръцете ми, баба Марта в ранен час ми каза с нежен глас да съм здрава, да съм жива, да съм умна, работлива. Баба Марта бързо тук дойде, с мартеници повече от две. Бързо, бързо, алени червени, пухкави засмени, ги накичи по дръвца, по-засмени личица. Ние сме бяло, бяло и червено, за живот и здраве, тъй е труден.